28 годишен концертиращ музикант си възвърна професионалните умения след операция на китката само за 3 дни в клиниката по ортопедия и травматология на Варненската университетска болница Света Марина. Операцията, която демонстрираме, е наистина рутинна, но целта на нашия акцент е да покажем как в една високотехнологична болница, каквато е нашата университетска болница Света Марина, тази колаборация между различните структури, образна диагностика, анестезиологична помощ, квалифициран персонал, качествени импланти, всичко това събрано в едно, прави и усмивката му, и уменията, които той ще демонстрира след малко. Младият китарист претърпява фрактура на китката. Специалистите ортопеди са единодушни, че това изисква имплантиране на пластина, която да придържа всички счупени фрагменти. Поставихме имплант, който да фиксира стабилно полифрагментните счупвания, защото има няколко фрактурни линии. Имплантът е титаниев, който да осигури наистина максимална стабилност, което да позволи ранна кинезитерапия и ранно раздвижване на ръката, и се надяваме това в действителност да е така. Възрастта на пациента е също фактор в бързото възстановяване. Младата възраст е винаги позитив в предвижданията в лечението на една такава комплексна, т.е. сложна фрактура. Добрата колаборация лекар-пациент, кинезитерапевт-пациент, това са важни елементи. Нашия пациент е всъщност едно така кратко доказателство за добре свършената работа и добре работещата съвременна травматология в нашата болница. Пациентът няма гипсова имобилизация, поставена е само шина, която да стабилизира ръката и в същото време да дава възможност за движение на китката. След около година най-вероятно ще се премахнат имплантите, когато сме сигурни, че има настъпило абсолютно костно срастване. Което очакваме да не е след година, а след по-кратък период от време, но по принцип след година премахваме в някои случаи имплантите.